Това са реагиращи на потребителите, динамични уеб обекти, способни да променят визията и функционалността си в зависимост от времето и действията на потребителя. Студиото на DragAttack дава тотален контрол върху HTML и CSS, както и възможност за създаване на темплейти, анимации и логика между тях, в зависимост от действията на потребителя. Всеки обект предоставя динамични или статични HTML страници. Той може да бъде настроен да слуша за действия на потребителя и съответно да отговаря с собствени действия, като анимации, като смяна на позицията и всичко, което включва всеки валиден HTML и CSS, като форми, input и така нататък. И по този начин да отговори на действията на потребителя. В основата на всичко са HTML темплейтите и анимациите, създадени в студиото на DragAttack. Това позволява на всеки обект да ползва много просто JSON API и да конфигурира какъв да е отговора му на определени действия на потребителя, било то с анимация или смяна на локацията. В студиото на DragAttack може да добавим всеки валиден HTML и CSS и по този начин да създадем базовите темплейти за поведението на желаните от нас обекти. Можем също така да използваме графичния интерфейс на DragAttack и по този начин да постигнем много високо ниво на контрол върху визията на нашето уеб съдържание. DevTools допълва тази сила, като ни позволява абсолютно да манипулираме всеки HTML и CSS и това да е абсолютно компетибъл с платформата DragAttack. На всеки един домен, инсталиран с DragAttack, може да се съдържат милиарди пространства, които да имат милиарди обекти вътре в себе си и всеки от тях да е различен благодарение на студиото на DragAttack. Ето пример за пространство и знайте, че може да има хиляди такива звезди с хиляди обекти в тях само в това единствено пространство. Различните потребители имат различни права в различните пространства. С регистрацията си ще получите пространство с пълни права и единственият проблем ще бъдат идеите за създаване на желаната от вас уеб среда. Единствено да се регистрирате с валиден мейл в платформата, след което да активирате акаунта си с кода, който ще ви бъде изпратен. На ваше разположение са също обекти за контакт в главното пространство на dragattack.com. Пак заповядайте.